Здравейте, това е моята кандидатура за EvilCraft. Тук си направих една къщичка. Тук е нещо като по-женска кутия, нали? Тук се опитах да направя нещо като гараж, не се получи колко, но ето, тук за често нещо да се поставя всеки ъгъл. Това е кухнята, някаква малка не направих, с гледка. Тук към медерото се вижда печките. Спенсърите хвърлят пържоли. Този хвърля биле. Направих си кофа с хопър и с чест, където после ще изпразна честа и отново ще мога да я ползвам. Тук си направих малко езерце с малко дървета, като по моста, тук на тази страна, с гледка, някаква малка към къщата, тук някаква полянка, тук има, ето къща отстрани. Сега да се качим на вторият етаж. Тук пак има тераска с гледка към тук. Тук още малка тераска направи. Тук това да стане вече тен. Тук пак има гледка. Не се вижда кой знае какво. Тук като нощни лампи го направих. И така. Да се надявам, че ще не приемат в EvilCraft. Спазвам правилата, не ги нарушавам. Ето. Къщата отгоре не е направително хубава. От страни. Това ето. Езерото. И трябва да ми приемат. Там всички се разбират. Просто много хубав сервер. И искам да играя в него. И това е. Чао. Така, и това е моят сервайвър от 2-3 дена никъде го играя. Насам имам изоставена имена. Тук милианти яко са поразнали. Малко ми пречат. Стигали. Ще трябва после да ги махнем. Тук ми остава имена. Какво ма ми показвам. И натам имам Spider Spawn. Но да ви покажа, аз малко съм се развил, няма смисъл даже. Ами ето, тук се направих нещо като по-кръвчете в става нещо. Тук не съм го вършил, тук рандом неща. Няма много неща на това просто. Не съм играл много, те в Недъра. Малко неща съм се взел, това. Ами отидем до градината. Минчан Тейбъла. Това е градината. Градинка тук се събира много жито, такива работи. Там накрая има моркови. Тук се направих един фонтан. Тук има малко какао ферма. Да има. Тук крави аз ги избих преди малко. Там имам Sugarcane ферма. Не съм я направил отново. Тук надолу има ферма. Моя грешка мина. И това е. Не съм се развил много. Както виждате, и 2 милиона Protection 2. Не се е паднало.
Ще справя често, но нещо не се получава. И тук малко работи. Даже наверное тук. Просто аз често ми обичам да си крия отдолу фонтаните. В сървърите като играя никой не ми... Рядко някой ми ги открива, нали? Те. Това мисля да е краят. Чао.